jedną naprawić, to drugą szczypany. Единственото мъжко преимущество, примерно като... Да разбираме засада. Да, примерно като... Ай, кажи ми какво е засада, като кажеш на една жена. И така ти го каже, ти си. Тя каже, това е като Чичо ми каже да ти го засада. Щипка, щипка, щипка. Браточка, кажи здравейте всички. Всичко няма, малко, малко.